Ще ви кажа най-сигурния начин да разберете дали някой е с промит мозък. Може да го тествате и върху себе си. Задайте му следния въпрос. Ти кого обичаш? Америка или Русия? Ако човек отговори нещо друго от обичам България, значи е с промит мозък. Друг вариант е да го попитате мразиш ли Америка или мразиш Русия? Ако той каже нещо различно от обичам България, значи е с промит мозък. Задайте тези въпроси и на себе си. Ако отговора ви е нещо различно от обичам България, значи са ви промили мозъка и ви използват. За какво ви използват не е важно. Винаги ще намерят в момента някаква тяхна цел, за да ви насочат по тази цел и да ви използват за нея. Обичайте България! Обичайте родината си! Да живее България! Да живее българския лев! Първо добрата новина. Изобщо нищо не е решено. Не се отпускайте. Нищо не е окончателно. Докато не унищожат лева, винаги може да се приеме решение от Народното събрание, с което въвеждането на еврото в България се отлага за 1 януари 2027 година, например. Да не мислите, че случайно последните 5 дена новините бяха пълни с гласува. Той я каза това, Росен Желязков каза онова. Просто се опитваха да препълнят главата ви с новини, за да създадат впечатление, че всичко е решено. Не, не е решено. И те го знаят. И са в паника. Паника дали народа няма да се изправи и да ги смачка. Така че не се отпускайте, бъдете единни, можем да спасим българския лев. Бъдете единни. Всички, които сме против НАТО, против Русия, за Сърбия, за Украйна, за Исландия, за Поталандия. Няма никакво значение. Важно да бъдем единни за българския лев. Да живее България! Да живее българския лев, приятели!